Има дни, в които се чувстваш объркан и си толкова объркан, че не знаеш къде ти е мястото. Къде отиваш? Отиваш ли? Връщаш ли се? Нищо не знаеш. Бъркотията така те владее, че имаш чувство, че никога няма да има ред. А ти обичаш реда. Нали за това си объркан? Ред няма. Няма и да има. Посока трябва. А то посоки да искаш. Която и да хванеш, все грешна. Как пък един път не оцели правилната? Не оцели, защото няма правилна. И няма, защото ако имаше и тръгнеш по нея, пътят свършва. И който си мисли, че правилно върви, е в голяма грешка. Грешни трябва да са тези посоки. И колкото по-грешни, толкова по-добре. Така има смисъл. Така има път. Така има живот. И разбираш живота. И откриваш истините. И разбираш, че да си объркан е хубаво. Хубаво е, защото се преоткриваш. Започваш да разбираш и душата си. И разбираш, че душата ти най-добре знае от какво има нужда. И не ти трябва да знаеш къде ти е мястото. То е там, където си в момента. Нали душата те е завела там. И вече спираш да обичаш реда. Намираш щастие в хаоса.